Днес създаваме специални соеви свещи за първо свето причастие. Един от най-вълнуващите и значими моменти в живота на всяко дете и неговото семейство. Всяка свещ е изработена с внимание към детайла. От подготовката на соевия восък до прецизното отливане и фините декоративни елементи. Нежният аромат и красивият дизайн я превръщат в силен и запомнящ се подарък за гостите на празника. За нас е важно всеки подарък да носи индивидуалност. Затова предлагаме различни възможности за персонализация с име, дата, послание, цветове или визия, съобразени изцяло с вашето събитие. А ако ви предстои друг специален повод, кръщене, сватба, рожден ден, юбилей или фирмено събитие, можете да се обърнете към нас. Заедно ще създадем персонализирани подаръци, които да направят празника още по-специален и незабравим. Защото красивите спомени заслужават красиви подаръци.